Знаете ли, така съм подочувал още на времето, когато лицето Костя, да не го наричам с прякора, който цяла България го нарича, който се промени в последно време, за още по-зле. Но той беше, мисля, че директор на някакъв музей в Добрич, например. Точно така. И съм бил свидетел и съм подочувал, нали, този човек просто се молеше тогава на ръководството на ГЕРБ, местното ръководство в Добрич, пък камо ли до Бойко Борисов, за определени неща. За какво ги е молил? Не съм бил част от тези неща, но вижте, този човек е, как да кажа, той е част от тази част от системата, на която ние търсиме ревизия и промяна. Толкова дълги години той е бил в системата. За мен той е просто един нов Волен Сидеров. Т.е. човек, който идва от системата, платен от чужбина. Какво обаче е искал? Искал е политическа кариера ли да прави ГЕРБ или искал финансиране, примерно, искал за музея? Политическа кариера, категорично да прави. Търсила от тук, от там, къде е. И накрая, ето виждате. Тоест, той искал да бъде част от ГЕРБ, така ли? Търсила е политическа кариера. Костадинов е търсил политическа кариера в ГЕРБ. Сигурен съм, да. Човека иска да пробива в политиката. И как проби, като казвате, един път аватар и друг път... Той проби в политиката, като видя вакуум в това, че ако размахвате по-скоро руското знаме, отколкото българското, вие получавате едни 200-300 хиляди гласа, част от които идват от намаленото влияние на БСП и влизате в парламент.